В периода от 11 до 14 юни в град Паневежес, Литва, се състоя първо междурегионално събитие за изследване на политики и проучвателно събитие, планирано съгласно графика за изпълнение на проект Подпомагане на интегрирането на ценностите и принципите на новия европейски Баухаус в процесите на регионалното планиране. Да, наистина, още Стара загора стартира такъв проект. Неговото име е Подпомагане интеграцията на ценностите и принципите на новия европейски Баухаус в регионалния процес на планиране. В този проект, който се финансира по програма Интеррек Европа на Европейската комисия, ние сме партньори с още 7 общини от Европейския съюз. И идеята на този, целият този проект е да обменим знания, опит и да популяризираме ценности и принципи на новия европейски, нови европейски Баухаус, да бъда точен в термина в целия Европейски съюз. Нашите партньори са... Може ли да кажем първо какво е Баухаус? Ми то, то е малко по-подробно, може би първо да а, кажа какви са да партньорите, кажем, добре, ако да. желаете и това и тогава да обясня, понеже е малко по-различно. Добре. Нали, това, да. Ще следваме логиката ви тогава. Да. да. Нашите партньори по този проект са иновативен литовски иновационен център, който е водещия партньор. Ощина Елверис от Елверум от Норвегия. Университета на Турино, Община Турино, Община Гейл от Бруксел, Община Галауей от Бруксел и Община Паневежис. Това е един малък град, недалеч от Вилнюс в а Литва. Литва. Да. Да. М -м -м. Проектът е с продължителност 48 месеца, от които 36 месеца са основна фаза и 12 месеца са допълнителна, с още бюджет 1 600 няколко хиляди евро. Посещенията по проекта имат за цел да послужат като източник на вдъхновение и обмяна на опит, които да позволят на партньорите по проекта и заинтересованите страни да обогатят познанията си и експертността с поделени добри практики по темата. Проектът се състои да популяризира ценностите и принципите на европейския Баухаус и да ги превърнем в един, да го кажем, краегален камък, в процеса на проектиране на местните власти. Всъщност, основните принципи на европейския Баухаус трябва да допринесат да се промени качеството на живот на хората, да се промени сградния фонд, обществените пространства и да превърнем градовете в едно много по-привлекателно, атрактивно място за живеене. Всъщност, европейския Баухаус се състои, той е една система от ценности, която трябва да допринесе за качество на живот, но да се превърне от друга страна и в начин на мислене и в ангажираност на хората към средата, в която живеем. Неговите конкретни измерения, може би основните принципи, първо да кажем, това са устойчивост, естетика и, е, и принадлежност. Това са нали, е, основните принципи на европейския баухаус. Е, тези принципи <към> означават, че ние трябва да. Превърнем градовете в едно привлекателно място, много по-иститично, много по-красиво, с нови концепции, нови виждания за сградния фонд, с нови разбирания за обществените пространства, за да бъдат и много по-иститични, по-привлекателни и за да бъдат градовете наистина едно място, в което хората се чувстват добре. Всичко това в контекста на климатичните промени е, и в контекста на зелената сделка на Европейския съюз. От българска страна в проекта участват архитектите Явора Янолов и Георги Геоков, четирима са и представителите на Община Стара Загора, главният щитоводител Петър Величков, урбанистът Пламена Колева, технически сътрудник Мария Маркова и Георги Симеонов.